Някъде далеч Китай, хора прилепи ядат, без да знаят, че така ще се заразят. И роди се вируса, и запали се света, всички чудят се сега, как да се предпазят. Вирусът е напорист, той прилича на турист, но него не ще го спрат граници, прегради. И на 8 март в нощта той дойде в България. Чудя се и питам се, как ще се оправим. Спазвам закона, колкото и да съм царствен, аз не ще корона. Този вирус е коварен, зени свободата. О, вирусе, наша страшна мъка. На дебелях и залежавам, но спазвам закона. Колкото и да съм царствен, аз не ще корона. Този вирус е коварен, зени свободата. О, вирусе, о наша мъка. Табове и брифинги пълнят всичките ни дни, между четири стени бавно полудявам и си слагам маската, тя е задължителна, на опашка се редя да напазарувам. Глоби и актове за разходки в паркове, хора и полиция явно се преследват. И проклина маската, запотява ми носа, боря се и уча се как да оцелявам. Залежавам, но спазвам закона. Колкото и да съм царствен, аз не ще корона. Този вирус е коварен, зени свободата. О, вирусе, наша страшна мъка. На дебелях и залежавам, но спазвам закона. Колкото и да съм царствен, аз не ще корона. Този вирус е коварен, зени свободата. О, вирусе, о наша мъка.